трябва да се върнем към действителността. Господин Христо Иванов покани господин Пеевски и ДПС да участват в конституционната реформа, която беше ваш основен приоритет. И те участваха и я подкрепиха. Аз книги пиша, господин Петков още не е написал, но и затова може да ги прочетете. Това, което господин Петков говори, трудно може да се повтори. Но аз помня, че той говореше за господин Пеевски и за господин Борисов така, както говори днес. И това не му попречи да се подпише под всички закони заедно с тях двамата. Затова ще ви призова да не лъжете поне собственици избиратели в момента. На мен ми омръзна да се занимавам с глупости. Те бяха забравили 9 месеца по-късно, че те бяха загубили изборите. Че те получили дори да ни приписват някакви министри, доколкото чух господин Денков избори 4-5 от 20 и няколко. На тази база те са влезли да доминират изпълнителната власт. Това е нелогично. Това е против правилата на политиката. Това е мотика, която когато настъпи, ще удря по главата и прияжда с власт. Това се случи при тях. Няма да позволим ненормалността да управлява страната. Да разчитаме вота на хората, а не да го изкривяваме. Това правителство се ползваше с подкрепа от 2/3 мнозинство в парламента и беше с много по-ниско доверие от Пламен Орешарски. Това е огромен дисбаланс, който не бива да се допуска. Това означава, че хората не са го припознали. Този министър на вътрешните работи беше предложение на господин Кирил Петков. Цялото лято на миналата година колегите от Продължаваме промяната обясняваха, че в това правителство ГЕРБ има само един министър. Другия вариант е да твърдим, че те са лъгали. Аз в случая твърдя, че не са лъгали тогава, защото такава беше ситуацията. Второ, ние след записите, които чухме през същото това лято, малко преди да се състави правителството Денков, ние сме доста внимателни по отношение на колегите от Продължаваме промяната. След думите на Асен Василев, че изборите трябва да се проведат с наш министър, ние нямаме доверие на колегите. Видяхме, че този министър в процеса на работа, очевидно, не е изпълнявал партийните поръчения господин Петков. Самия господин Петков го признава. Той призна, че е натискал министъра да назначи заместник министъра от Продължаваме промяната за председател на оперативния щаб по време на изборите. Той е възмутен, че не е питан кои да бъдат директорите на регионалните дирекции на МВР. Все едно господин Петков познава полицейския състав и може да каже кой може да бъде добър директор на РДВР-то в Благоевград.